Аз съм Флекси и сега играем Майнкрафт. До сега снимах, но нещо стана с програмата и изтри клиповете. Снимам с един мой приятел на сервера, в който играхме до сега. Това е прогреса ни. Нищо интересно. Има още строене по къщата. Това е моята къща, неговата е там долу. Той се хареса с снежната пустиня. Да спомним. Той си тръгна, не знам защо, но не искаше да играе вече. Да, ако питате за такива дървета, се правят така с стаплинги и когато правят на дървото става голямо. Днес просто какво да правим? Ще работим по къщата. Да. Ще нацарва камък. О, не хора, днес просто ще събираме ресурси, защото нямам нищо. Не ми остава нищо. Cool. Това не е просто да турчваме. Така, тук просто съм попал. Нищо интересно. Ще направим една стаечка. Голяма. И в нея ще направим тунели през две блокчета. Ще ви покажа и така. Ще събираме ресурси, на мен трябва повече камък. Кажем, ето тук почват тунелите. Това е първото, нали правим го до някъде, след прескачаме за блокчета и правим още един. Този тунел ще види тези това и това, а този това и това. Затова оставяме две блокчета. Този ще вижда това и това, а този това и това. И следващите така. Защото така по-лесно ще събираме ресурси. Добре. Но за сега просто
за камък просто. Тук ще разшири малко стаята. Или пък не ще разширим. Добре. Така, колко камък? Много добре, това ще стигне. Вече е нощ. Се преспим и започваме работа по къщи. Да. Играх на Skyblock и се правих ферма на чудовища, но трябваше да си ги спра. Нямаше как. Затворете си очите. Нищо не само. О, преди е стига. Ама стига. Бъгнах. Ако мазиш някой, трябва да пожертваш. Интересното е, че тези това се много скачат. О, брасна второто дърво. Ума е пълно. И така взимам поне по стак. 57 по 52. От тях взимам по толкова дърво. Да, това е по-високо. Но за сега имам камък. Дърво стак е 25 и тук още. Да мълчиш. И да, така и когато извинете, че така да смъркам и подобни. Просто съм много болен. Така да започваме работа по къщата. Вратата ще оставам отворена.